възкресяване дъщерята на Иаир. Дошъл при Исус един виден човек, началник на синагога, на име Иаир. Паднал в нозете му и казал: «Дъщеря ми е на умиране. Ела, възложи ръка върху нея и тя ще оздравее». Христос веднага се отзовал на молбата на този нещастен баща и тръгнал за неговия дом. Срещнали ги обаче домашните на Иаир и му казали: «Дъщеря ти умря. Не прави напразен труд на учителя». Щом чул тия думи, Христос казал на бащата: «Не бой се, само вярвай». Като дошли в къщи и чули плачи и нареждания, Христос се обърнал към ония, които плачели: «Защо така сте се разплакали? Детето не е умряло, а спи». Присъстващите започнали да се подиграват, защото знаели, че момичето действително било вече умряло. След като отпратил всички други навън, а оставил само родителите на момичето и тримата си ученици, Петър, Яков и Йоан, Христос хванал детето за ръка и извикал: «Момиче, стани!» Момичето веднага станало и започнало да ходи. То било на 12 години. Като видели детето възкръснало, всички се смаяли. Голяма е била вярата на Яир в силата и милосърдието на Господ Исус Христос. Макар и да знаел, че дъщеря му е вече на умиране, той казал на Исус: «Ела, възложи на нея ръка и тя ще оздравее». И Господ оценил тая вяра. Срещу нея той дал нещо повече от онова, което искал бащата. Възкресил умрялата вече девойка. Така винаги Бог ни дава много повече, отколкото искаме. Стига само да имаме вяра в Него.